Късния след обед вчера от прокуратурата излязаха с подробности по случая, откъдето заявиха, че 13-годишният нападател е известен на детска педагогическа стая. Страдал от лека форма на умствена изостаналост и имал наклонност към агресията. Това покачи напрежението не само във Видин, но и в цялата страна. Десетки родители и обществени личности се събраха пред прокуратурата във Видин и поискаха адекватни мерки от държавата, въпреки че извършителя е непълнолетен. Справедливост за Георги, не само за всички деца, защото в днешно време се случват много такива неща, които не са много добри за обществото. Искам в нашия град да се сменят във всичките такива институции, свързани с деца, да бъдат сменени хората, да работят хора, които си обичат работата, а не оная жена да влезне вътре и ми каже: оф, днеска не ми се работи. Човек, доколкото тази дума може да се използва в случая, като него, няма място на улицата с поведението, което има. Както виждате, тук не коментираме нищо извън случката и поведението на това лице. Аз тук съм в качеството си на баща. Този протест е изцяло ваш. А докато институциите се чудят какво да правят с 13-годишния побойник, се появиха още факти за неадекватни действия от страна на държавата спрямо състоянието му. През април 2025 е трябвало да бъде настанено във възпитателно училище – интернат, по искане на местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни лица. Изненадващо и безпокоително обаче съдът отхвърлил искането на местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни лица за по-строга мярка – настаняване във възпитателно училище-интернат с мотива, че то е неоснователно. Коментар дойде от вице-премиера Атанас Зафиров. Ще изискам лично материалите по всички превантивни действия около този агресор и ако има пропуски, от длъжностни лица ще понесат най-тежки наказания. Българското законодателство е много ограничено по отношение мерките за въздействие срещу малолетни лица. Но това, което видях с очите си, ме потресе. Ще инициирам широк кръг от дискусии и реални действия за намиране на решение на този и подобни случаи. Защото подобни гледки са абсурдни, недопустими и античовешки. Все още няма яснота как ще продължат действията на институциите спрямо извършителя. Междувременно, недоволните се заканиха за нов протест утре от 17 часа.